И какво става, хора? Добре дошли в новото видео. Аз съм Крищо и се завръщам. Да, ако не сте забелязали, една седмица нямаше видеа, просто защото бях на море и нямаше как естествено да снимам, но се завръщаме много рязко. За сега не се очаква, може би да има още такива паузи, но ако има, ще ви кажа преди това, ако не сте разбрали, вече имам Discord сервер, влизайте, ще намерите линк в коментарите, ще има. Също така, ако влезнете в общността, където е най-първото, пак там в коментарите има линк, влизайте. Там може абсолютно всичко да ми задавате въпроси, аз ще ви отговарям, да си говорим, ще да ви предупреждавам кога ще има видеа и абсолютно всичко. Към темата на видеото, тя няма да е нещо толкова интересно, но докато ме няма, видях, че имаме нов евент, който е някакси, аз знам какво всъщност става в него, но да, изиграл съм някои игри, не съм много запознат всъщност какво има, дори не знам кой е най-добрият, който мога да игра там. Може би кой... Леон ще взем, тъмън трябва да го играем малко. И да, това е което... Абонирайте се, лайкнете, но също така трябва да ви благодаря. Вече сме 100 и честно да ви кажа вече колко абонати сме, не знам дали. Минахме 150, бяхме 140. Благодаря ви, буквално за една седмица минахме 100 абоната, наистина ви благодаря. Също така имаше един вчера, който още не бяхме направили 50 абоната, беше казал, че ако иска, нали той искаше да направя едно видео, как толкова бързо мога да направите абонати. Искате ли още да направя такова видео или, нали, смисъл да няма смисъл? Да, смисъл. Разбрахте какво искам да ви кажа сега, какво става? Ама ти като убиеш някой, всъщност то става 5-0 ли? Това не го знаех. Ето, не ми харесва. Не. Добре, поне нашия убихме го. Да. Значи става 5-0. Не е лош мод. Харесва ми. Значи под видеото про на Бростър сме инвайтна. Има някакъв ютубър, и той иначе може би, но вече той има доста последователи. Има Джанкс. Джанката ми казахте много от вас, смисъл и той даже ми беше писал, че го копирам спрямо видеото. Не, хора, не го копирам, не съм знаел, че има той видео, такова аз самия не го знаех като ютубър. Кой е? Да, вече го знам, дори ме изгледах няколко от видеята, видях най-новото му видео, имаше някаква драма между някакъв него и някакъв Рачо. Или какъв е там, някакъв къде е гласа майката на 5 годишен, но както и да е. И някакъв къде е 06, къде ми излиза в TikTok. Буквално тук на този път съм на страната на Джанката, може би, защото го изгледах видеото. В смисъл, той нищо не е направил и чакал ня пич, вика, той е ютубър, който прави всичко за пари. Какви пари, бе, пича? Не загубихме. Какви пари? Той пича показа, че има 20 и колко 3 лева ли? Това пари ли са? 23 лева, прави всичко за пари. Вау. И не знам някакъв... И даже той вика, че че бил на 14, то Рачо лекъв е. А той бил по-малък, буквално гласа му е слънче на 8. Той е по-малък. Не знам, някакви много страни неща се случваха. Буквално къде е 06, не го знам. За какво му е да се занимава с такива, бе? Уния е на... Колко е на 10 или 9 го знам, то гласа му е сезон, че е на 6, ама как занимава това, даже е малко педофилско, ако му да кажа. Буквално ще е на 18, той има гласа, че е на 10-8 години разлика, какво? И чак много добри приятели, ще прецакват то Джанката, не знам дали така му името, дали го произнасям правилно. Ако нещо, нали, кажете му за това видео, където, нали, в смисъл, обяснявам му, че нищо не съм направил и не съм искал да го копирам, но вече знам. И за тяхната малка драма на него страна съм, защото тук е оправено добре. Малко ми е всъщност странничко, как то е, буквално, как и то Джанката вика, той едно казва, после казва, че не прави това, някакво много е странно това, не знам как той е толкова, той на 10 има 11 абоната, стига, то не е.
Това е малко страничко, но... Както и да е, буквално видеото му беше за как черен екран. Черен екран, ни обяснява и слага някакви скриншоти. Черен екран! Буквално това видео му е трябвало, не знам, обработвал го е 5-10 минути. Буквално силно аз харесвам още толкова много в началото. Не обработвам толкова видеята. Значи съм повече ги обработвам, отколкото той това видео. Страната на джанката съм, пак казвам, не съм искал да му копирам видеото. Наистина се извинявам, ако наистина е имало нещо. Ако гледаш това видео, не съм те копирал, извинявай. Ако нещо, качал съм за теб, ония са и малко странни. Оня 0.6 и толкова е странен, оня е с глас на 10 годишен. Ти си още в началото, желая всичко добро, нека успееш. И така, в смисъл, това може да кажа, че не съм копирал видеото ти. Извинявай, ако нещо. Но, да, нека се връщаме към темата. Не е лош мап, тук може би Елприма е доста добре играе. Тя сега ще скочи. Не е лош, да, харесвам ми мапа, харесвам ми Елприма, тук е добър. Абе, не знам, много странни. Оня пич викат да... Ютубър, който прави всичко за пари. Какви пари, бе? Пари. 20 лева. И чак той вика в TikTok и в YouTube ли, не разбрах къде, да репортнат някакъв приятел на джанката ли, да го знам, да го репортнат. Чакай, бе, как си тича да казваш хората кой да репортват и кой не. Те така могат теб да репортнат, то няма ти е много приятно. Защото еди какво си бил направил, бе, не знам, някой много странни. Истории много странно, какво вика. Има глас буквално като на 9 годишен. Ама не е моя работа да се мешам в техните си неща, но... Не знам. Втора победа се оприема добре. Трябва да ме оприема на 25 ранг. Докато нямаше видеа, видях, че съм изяли няколко купи. Като цяло свалил съм доста. Играта мога да се опитвам да игра, но малко така ми се губи вече. Скоро време ще направим клан, бъдете готови, ако нямате клан. Влизайте, ще направим. Само може би да мина просета, защото има няколко дена, 6 или 5 дена ли. Смисъл, ако намерили сте си този път клан да си го изиграете, защото нямаме за 5-6 дена да съберем такъв клан, че да може прасето да го напълниме. Но веднага след прасето правим клан. Бъдете готови. Пишете коментар. Всичко, каквото искате правете. Абонирайте се, наистина ви желая. И да, даже докато ме нямаше веднъж с двама, един не беше, двама не, пичо от където са ми гледат видеята от тук ме бяха инвайтнали, играхме няколко игри, изиграхме, ако гледате това видео. Може пак някой път, няма да ви откаже, когато трябва да играта, но си изпълних един квест с него. И да. Добре, тук е оприма много добър, играе си. Оху, сега ще го убием спокойно. Добре. Оху, отиде. Добре, и тази игра ще спечелим. Само не ме убие. Бей. Това е една много добра стратегия, която я открих. Майче. Не знам. Е така. За да ти се върне топката и пак да вземеш. Штък. О. Бам. Хайперчардж. Само да не умра. Не умрях. Еми, бием, нали? 95% биеме. Трябва само да убиеме, може би още един. Те взимат. И така, влизайте в Discord сервера ми. Там, този Discord сервер, може да го направя по... Нали, те имат всъщност два начина, но аз предпочитах да го направим по този начин, който да не съм точно аз президента, а да има всички от вас да могат да пишеме и да си говорим, което за мен лично може би е малко по-добре, отколкото това. Но сега се стремим напред, да направим 200 абоната. И какво става тук, бе? Те ще вземат да ни победят, бе. Айде да биеме.
Само, ето, сега ще ме метне бомбата. Бам, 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 бам. Не. Какво те ни поведоха? Ай, стигаме. Дай се стегнем. Мале, дай се стегнем, Мечо, бягай, бе. Бягай, Мечо. Така. Не, ще убийте ги, да. Убивай ги, Мортис, плиз. Бро, бе. Бързо, рите. Рите напред, бе. Бро. Още един. Бро. Пас. Какво става? Добре, бием. Айде, бе, мале. Много близо. Ще ни бият, но... Добре, справихме се. Мисля това да отклепа, хора. Благодаря, че гледахте. Нямам се да ви е харесал. Очаквайте още видеа, завръщаме се. И да, 20 ми купило, това е добре. Трябва да си върнем купите, които... Добре. Да, хора, това ще е клипа. Благодаря, че гледахте. Надявам се да ви е харесал. Абонирайте се, лайкнете, пишете коментар. И до следващия път. Чао, това беше от мен, Крисчо. И до следващия път.